в казанлъшкото село Копринка. Преди повече от месец ви разказахме за ситуация, при която жителите на Копринка се страхуват да излязат заради психично болен мъж, който ги напада. Човека няма жилище, документи, роднини, а по данни на хората е агресивен и не един път е нападал местните. След предишното ни включване, мъжът е бил настанен в психиатрията в Раднево. Оказва се, след малко повече от месец, отново е пуснат и отново хората се страхуват за живота си. Какви са техните искания? Има ли решение в този омагьосан кръг, в който попадат те? Георги Манев е сега с хора от селото. Добро утро, Жоро. Добро утро. Здравейте, здравейте от Копринка. И да, тук наистина хората се страхуват, независимо дали са мъже, жени и деца, защото има и случаи на убийство, има и случаи на агресия, и то не един тук в селото. И каквото и да се прави към този момент, мъжът се връща отново агресивен. Малка част от хората тук са се събрали. Здравейте, какви са притесненията? Страхуват ли са наистина хората към този момент? Здравейте, честит празник на всички българи най-напред. За жалост, днес сме се събрали не по празничен случай, а по един тревожен случай. За пореден път въпросният човек е пуснат и цялото село е притеснено от този факт. Лично моите въпроси са към специалистите от психиатричната болница в Раднево. Как те прецениха, че този човек е безопасен за обществото? Да, виждаме в момента и кадри с този мъж. Той преди малко беше почти на центъра на село. Така, още повече, че е ясна неговата история. Той е убил майка си и след това имаме няколко инцидента в самото село. И втория ми въпрос към тези хора, които са се подписали под това заключение, дали те ще носят отговорност при евентуален следващ инцидент, не дай се Боже, за който аз си мисля, че е въпрос на време, ако институциите в България не вземат мерки. Така е, хората се притесняват. Мъжът няма пари, няма жилище, не се знае какво ще направи. Емел е буквално в паника всеки един ден, когато излиза. И след като разбрах, че отново се е пуснал, да кажем, че вашето семейство е пострадало, вие лично, вашия баща беше счупен крак, доколкото знам. Ами притеснявам се да излизам в село, да ходя до магазина. В смисъл, страх ме, не мога да се отпусна. И така. Смятате ли, че този мъж отново ще нападне? Да, предполагам, защото смисъл той обикаля и в един момент решава и идва отново ни напада като цяло и не знам кога отново ще се случи това. Предния път вие изпаднахте в двубой буквално с този мъж. Той ви нападна, счупи пръст на крака ви. В момента той отново се разхожда. Той се разхожда и всеки момент пак може да получи от някъде наркотици и ще влезе в поредната гъща и поредният човек или ще бъде убит, или оплашен. Хората живеят под страх, просто не знаят какво ги очаква. Лошото е в случая, че наистина омагьосана е кръга, пуска се от психиатрия, отново се връща, той няма дом, няма имущество, няма роднини. За съжаление, кмета на селото го няма в момента по така уважителни причини. Тук съпругата му разбрах обаче, че се правят поредните постъпки, може би мъжът да бъде вкаран в психиатрията. Вероятно това няма да реши проблема, защото е един много сложен казус. Какво се прави в момента по казуса? Добро утро на вас и на всички зрители. В момента е насрочено дело заради това, че е постъпила жалба, колективна жалба от всички жители на селото. Миналата седмица в четвъртък се е гледало едно такова, но според властите не са успели да намерят въпросния мъж. Въпросния мъж се разхожда и в селото, не обезпокояван, така че ако някой е искал да го намери, най-вероятно не е било чак такъв голям проблем. Очакваме наистина институциите да си свършат работата, защото ние на местно ниво, жителите и местната власт в лицето на кмета сме си свършили работата. От тук нататък вече топката е в по-горните институции. Надяваме се да има и промени законови, които да не оставят такива хора да се разхождат на свобода. Благодаря ви. Много тежък случай е това, защото наистина не може да намери разрешение. Предния път и социални, и заедно с помощта тук на общината са извадени документи, лична карта, с която мъжът все пак да бъде хоспитализиран. Ние оставаме и продължаваме да следим този случай, но хората тук отново гласно и пред цяла България заявяват, че се страхуват от този мъж, който във всеки един момент може да агресира, както го е правил, каквито са и случаите, за съжаление, с фатален край към други хора. Отново може някой да пострада тук, докато се вземе решение.
А ние, впрочем, преди малко успяхме и заснехме мъжа, така че не е толкова трудно той да бъде намерен тук в селото. Ако не се вземат мерки, Жоро, ми мирише на отразяване на неизбежна самоотбрана скоро. А всъщност би трябвало да е много просто. Ако този човек е здрав, той би трябвало да е в затвора. Ако не е здрав, би трябвало да е в психиатрията. И в двете хипотези не би трябвало да се разхожда по този начин и да държи в ужас толкова много хора. Очакваме реакция, за да не стигнем наистина до казус, при който решението е в ръцете. Нали, не искаме някакъв нов случай на саморазправа, линч или от човек, който може би се нуждае от помощ. Сериозна психиатрична помощ.